през годините. Сега обаче отново е на дневен ред. Трябва ли това да се случи? Трябва ли улицата да бъде преименувана, господин Сотиров? Това е част от един по-голям въпрос, защото ние имаме един дълг към всички хора, които са се борили за свободата и независимостта на България. Столицата и особено нейната централна представителна част действително да има облика на столица на независима държава суверенна, а не на руска губерния, на административен център на руска губерния, защото сега, ако погледнем всичките основни пространства, най-представителното пространство на столицата, площада между църквите Александър Невски, Света София, парламент и така нататък, носи името на свети Александър Невски, който е руски национален светец, а не на името на българския небесен покровител свети Иван Рилски. Нещо, което не кореспондира с практиката във всички европейски държави и столици, които носят на свои национални имена и площадите и централните храмове. Всички главни булеварди на София са предимно на руски генерали и политици. Паметниците, най-представителните също. Ние нямаме на големите български държавници. Чак скоро при много дискусии беше поставен паметник на цар Самуил. Ние нямаме на българските царе с тази богата история. Нямаме на българските генерали. Всичко е изтласкано в периферията на нашите царе, на нашите генерали и всичко е доминирано предимно от руски генерали, владетели. Да не говорим за паметника на Съветската армия, за която от Синя България писахме и до служебното правителство, и до сегашното правителство да бъде ускорен демонтажа. На това място трябва действително да има паметник на български владетел. Време ли е, господин Симов, да почнем да минаваме по улици, на които да отдаваме почит към българските? Давайте аз едно предложение направо да дам. Вместо да си играем на български владетели, да кръстим граф Игнатиев улица Урсула фон дер Лайен. Направо да караме по следващия евроатлантически ред. Ето, ще се виждаме на Урсула, нали, с нейните велики заслуги към европейския ред, към българската политика, към това, че превърна Европейския съюз в абсолютно утвърден фактор навсякъде по света. Казвам го с леко злостна ирония, защото ми е писнало постоянно да караме този дебат. Трябва ли да прекращаваме или не трябва да прекращаваме? Кметът на район Средец има траен проблем с българската история. Или с историята, която е концентрирана в неговия район. Има траен проблем, защото това не е само граф Игнатиев, защото той реши всички останали проблеми на района си и опрахме до граф Игнатиев. Преди около 2 години беше се опитал да бахне плочата на един младеж антифашист, който е известен с това, че е протестирал срещу царския режим и всичко останало. Очевидно, Трайчо Трайков няма никакви други проблеми, освен да възстановим историческата справедливост. Сега, съжалявам, никакво време не е. Защото на кого да вярвам за граф Игнатиев? На Трайчо Трайков, според мен, не прочул се с нещо особено в българския политически живот. Или на Стефан Стамболов, който в първото Велико събрание предлага граф Игнатиев за български княз. Челете речта му, има я, може да се види от всеки, може просто да се бръкне, за да види. Той казва какви са заслугите на граф Игнатиев към българската история. Защо трябва да слушам Трайчо Трайков или Стефан Стамболов? Кажете ми, кой е по-важен? Трайчо Трайков обаче цитира нещо, което е документирано. Това са факти. Щастливия изход на Софийската афера, който Дундуков донася на Русия. Последно. Това е въпрос на някаква историческа интерпретация, защото вижте какво се казва. Днеска в момента ние живеем в някакъв абсурден свят. Османската империя осъжда Васил Левски. Нали е така? В смисъл не го осъжда Русия. Не е руската империя тогава. Османската империя същевременно ние казваме, че граф Игнатиев е толкова мощна фигура политическа, ама толкова влиятелен, че може да диктува на турския султан какво да прави. Съжалявам, но за мен тая историческа интерпретация се родее с безумието. А дали той е подбрал членовете на комисията, които произнасят присъдата? Според вас, може ли в България сега в момента чуждо посолство? Да, може. Да кажем, че имахме сглобка, че си отговаряте. Да, може, защото ние знаем, нали, виждали сме в записа ни, казваха, че посолствата казват какво да се прави, но според мен това е абсурдно в тази ситуация. Граф Игнатиев означава, че граф Игнатиев е некоронования султан. Така ли? Дайте да свалим вината. Значи Османската империя не е виновна за Левски, виновен е този уникален дипломат граф Игнатиев, който командва Турската империя, Османската империя, както се... Ние водим подобен разговор в момента за влиянието в българската правосъдна система, а вие сега за един конкретен състав на комисия говорите. Сега... Ние трябва да предпишем историята. Господин Сотиров, заповядайте, извинявам. Има достатъчно документи, които излезнаха, и записките на граф Игнатиев, и неговите донесения, и писмата.
Това е документирано. Разговорът е дълъг, нали сега ще може да го изчерпаме. Но до 76-та година, до падането на Абдул Азиз като султан, Русия и Турция имат обща политика за Балканите. Руската империя изключително държи на запазване на отношенията с Турция, особено след Кримската война. Самият Александър II е бил против войната. Той е принуден чак след падането на Абдул Азиз и включително Граф Игнатиев обръща своята политика. До 76-та година Русия е била, това са документирани неща, и против обявяването на екзархията, и против национално-освободителното движение. Самия Граф Игнатиев в своите записки пише, че националното движение в България е факт и то не може да бъде спряно, но трябва да бъде контролирано и категорично по всякакъв начин, включително има много добри отношения и огромно влияние върху Високата порта, върху Великият везир и естествено те, поддържайки връзка с другите европейски владетели, императори, са дали съвета, че трябва процеса да бъде проведен, процеса срещу Левски, да бъде проведен бързо в София, да бъде приключен въпроса с някои осъдителни присъди, да не се прави голям политически процес в Цариград, защото това е щяло да взриви нещата и да принуди и европейското общество и Русия да влезе във война. Това са безспорните факти, те са и документирани. Сега естествено Граф Игнатиев не е казал бесете Левски, еди къде си как, но той има достатъчно механизми да убеди и това е в неговата кореспонденция, че портата се е вслушала в тяхните препоръки и е постъпила правилно и те са удовлетворени. Това е неговата позиция. Чии интереси обаче защитава Граф Игнатиев? На България, на Руската империя? Еми естествено Руската империя, ние за това не можем да му се сърдим. Първо, аз не смятам, че това са безспорните факти. По отношение на българската ексархия, Граф Игнатиев има огромна роля и не напразно хората, които искат установяването на българската екзархия, постоянно са комуникация с него. И второ, той защитава руските интереси, той е руснак. Естествено. Разбира се. Само, че тези интереси съвпадат с българските и това няма как да бъде отречено, освен ако не тръгнеш много да пренаписваш историята. Защото има такива мигове. Аз не мога да искам от чужденец да защитава изцяло и само български интерес. Но Русия е страната, която се ангажира с българската кауза и я докарва до успешен край. И това не може да бъде изтръгнато. Разберете ме, разбирам отчаяното усилие, давайте да го пренапишем, давайте да сменим историята, ако можем да забравим абсолютно всичко, няма как да го забравим. И има още нещо друго. Дори да приемем, че Граф Игнатиев е правил грешки. Приемам. Няма безгрешен човек. Няма безгрешен човек. Ние обаче избираме да се концентрираме върху един факт от един голям живот, изпълнен с и много правилни решения и казваме, той не става да... Няма как той да улица в България да носи неговото име. Аз смятам, че името Граф Игнатиев не може да бъде изтръгнато от паметта на българите. И ви казвам, че дори и да се случи така, не вярвам да стане, да се преименува тази улица, то името Графа ще остане в няколко поколения след това и смятам, че никога няма да може да бъде изтръгнато по начина, по който си го представят. То не е с гумичка да го изтриеш. Така че това е много двусмислено. Сега пак искам да поставя въпрос. Ние трябва да дадем акцент върху именуване на централните пространства, дигането на паметници, на български национални герои. Съгласен ли сте с тази философия при смяната на имената? На български държавници, на български генерали. Срамно е. Всички големи български генерали, някои от тях дори нямат малка уличка именувана. Тях Велизар Лазаров, генерал Велизар Лазаров, няма улица. Под инициатива на президента летището беше прекръстено на Васил Левски. Но Граф Игнатиев, летището, защо носи името на Граф Игнатиев? Какво общо има с авиацията Граф Игнатиев? Давам ви пример за един български герой. Тя се казва Виолета Якова. Страхотна жена. Терористка. Господин терористка, която убива български генерал. Виолета Якова. Му по най-гнусен начин. Само да припомня нещо. Кой генерал убива тя? Генерал Луков. Така ли? А той е известен с... Какво е известен? Известен български патриот. Български патриот, който иска България да участва на страната на германците на източния фронт. Моля ви се, за откровен фашист дайте да не си говорим. Значи това са клевети, има решение включително на съда сред изведнъж се получава следното. Общинският съвет, решавайки всички останали проблеми, решава да смени името на уличката, наречена Виолета Якова. И трябваше да се намесват еврейските организации. Не говоря за Шалом, те така или иначе нищо не правят. Говорим за комунистически организации. Някакви други организации, за да припомнят на този общински съвет, че битката с фашизма е автентична и името остана. Значи тогава се оказва, че българската героиня Виолета Якова не е приета от Синя София или Синя България, защото тя била комунистически престъпник. Тя е борец срещу фашизма, господин Сотиров. И видяхте, че света ви напомни, че не може да се гаврите с борбата с фашизма в България. Скоро и света ще ни напомни и всякакви други неща, че не можем да се гаврим и с българската история, сменяйки улици. Вашата партия става антифашистка, чак когато Сталин
и Хитлер развалят Съюза. До тогава вие сте аплодирали съюза между Хитлер и Сталин. Другарю Сотиров, а вие смятате ли, че хората, на които се възхищавате, по същия начин искаха да бъдат към Хитлер? Моля ви се. И единственият фашизъм в България, фашизма в това студио. фашизъм в България имахме след 9 септември с терор, престъпление, държавен терор. А преди това не е имало нищо. Генерал Луков е светец, който просто е искал да прати пушечно месо на източния фронт. Български национален герой. Вие в момента възславяте един фашист. Вие в момента възславяте човека, писал до германската легация, че е време да се включим за страната на Хитлер. И ако възславяте такива хора, давайте направо да кръстим уличката генерал Луков или да се изберем някой друг фашист. Изкараха генерал Велизар Лазаров, който има дори в леви публикации на леви евреи, негови цитати в защита на българските евреи. Него го изкараха фашист. Всеки, който не е комунист, му лепят етикета фашист. Затова предложихме и Свети Иван Рилски с надеждата, че поне него не могат да го изкарат фашист, защото всичко, което не се вписва в тяхната руско-комунистическа доктрина. Искате ли национални герои, светци? Путин нападна Украйна с... Видяхме, че не става въпрос за българските герои. Мисля, че това доказахме в този разговор. Изобщо не става въпрос за възславянето на българските герои. Ние трябва, ако можем, да възславим всички български фашисти и психопати в нашата история. Но заради това ви предлагам неутралното решение. Урсула фон дер Лайен. Ще издигнем един хубав паметник. Ще кръстим уличката, така може да си измислим някой друг. Може да кръстим някой друг. Тази шега ви е много ви е хубава. Тази смешка ви оценихме с Урсула фон дер Лайен. Добре, Емануел Макрон. Кажете само, Иван Рилски, къде го слагате? При фашистите ли е и той? Госпожо Цацарова, тук изобщо не става въпрос. Иван Рилски, добре, може да има някоя друга улица, която да кръстите Иван Рилски. Нали? Защо да не е централния площад? Къде в Европа централният площад е на чул светец? Ето ги, сърбите, на които много се радвате. Тук сега опираме до църквата. На които много се радвате. Не, аз говоря за площада. Това е в юрисдикцията на Общинския съвет. Ние сме вкарали доклад в Общинският съвет. Гузно и тихичко в комисията го свалиха, защото трябвало да се промени правилника, предстояли промени правилника. Господин вашите хора управляват София. Отиваме на улица Латинка. Господин Симов, това ще ви е интересно. Чакайте. Също предложение да се казва Алексей Навални. Има такова предложение на съветници от Демократична България. Как гледате на тази идея? Величествено. Аз ви казвам, използвайки името, кръщаването на улици, за да решаваме конкретни политически проблеми, е много интересно предложение. Само че аз видях, че в средите на демократичната общност, казвам го с цялата ирония, защото с тази общност има всичко друго, не е демокрация, имаше остре недоволство от това наименование, защото откъде на къде ще кръщаваме улица на Руснак. И повярвайте ми, това ще видите, че ще наделее като аргумент. Ще кажат, Алексей Навални може да е всякакъв на Руснак. Опозиционер на режима. Като опозиционер ще се окаже, че това, че е Руснак, тежи много повече като обвинение, отколкото това, че е опозиционер. А вие подкрепяте ли идеята да бъде кръстена на Руснак? Вижте, моля ви се, писнало ми от тези неща. Значи, русофилията на БСП, само нещо да уточня, което е важно и за господин Симов, това е по-малко хубаво да знае. Значи, те са слугинаш на Кремъл. Ако от Кремъл им кажат да избият руснаците в България, както се е случвало и по отношение на белогвардейци и така нататък, от БСП ще го направят. Те не обречат Русия и руснаците, те слугуват на Кремъл. И каквото им кажат от Кремъл, казвам ви, господин Сотиров, фащате ме точно след 5 минути. За това трябва ли улица Латинка да бъде преименувана на Алексей Навални? Значи просто това предложение, което са внесли колегите, за част от улицата до съветското, до руското посолство, до същото, като така един знак на съпричастност към каузата на хората, които се борят срещу режима на Путин. Аз лично бих го подкрепил, но и това падна в комисия. Но забележете, тук се говори с възхвала за героиня, това е диагноза за Виолета Якова, което пак е важно да чуят вашите зрители. Тя убива пред детето му, пред къщата му български генерал. Секунди до финала. Виолета Якова... Български генерал с безспорни заслуги за България. Никакви обвинения срещу него. В съда имаше дело за съда, искаше експертиза и се доказа, че няма никакви данни за профашистка дейност, антисемитски. Очаквам да ви видя на следващия Луков марш, за да бъдете с точно тези момчеца, които възхваляват неговата кауза. Последно. Виолета Якова е българска героиня. Стига сме използвали преименуването на улици, за да могат някои нелепи кметове и партии да си решават вътрешно-политическите проблеми. Благодарим ви. Хубаво е, че чухме различни гледни точки по теми, които би трябвало обществото да се събира и разумно да обсъжда и да решава.